Медитация Дзело. Рогът на изобилието. Добре дошъл в тази медитация, посветена на Дзело, буквата на изобилието, на материалните ресурси и на потоците от енергия, които подхранват живота. Тя е символ на рога на изобилието, който Вселената винаги държи отворен за тези, които са готови да приемат нейните дарове. Тази практика е особено подходяща за хора, родени на 8, 17 и 26, както и за всички, които искат да привлекат повече богатство, парични потоци и материални ресурси или да се потопят в усещането за изобилие и просперитет. Медитацията започва в този момент. Настани се удобно и затвори очи. Усети краката си отпуснати и си позволи изцяло да отпуснеш и другите части на тялото. Отпусни таза и корема, отпусни раменете, ръцете, дланите, отпусни главата, лицето. Позволи си напрежението изцяло да излезе от твоето физическо тяло. Тялото ти е спокойно, стабилно и готово да приеме изобилието. Позволи си да вдишаш малко по-бавно, усети как в теб влиза златна светлина, задръжи за миг в сърцето, издиши през устата и освободи страховете и ограниченията. С всяко вдишване усещай богатство и подкрепа. С всяко издишване усещай лекота и доверие. Нека дъхът ти да се превърне в поток, който привлича изобилието. А сега ясно виж как пред теб се появява древния знак Дзело. Той сияе в златно и наподобява една светлинна врата. Приближи се към тази светлинна врата и премини през нея, за да влезеш в света на изобилието. Дзело е буквата на изобилието и просперитета. Тя отваря рога на изобилието, чрез който Вселената ти дава ресурси, подкрепа и блага. Тя те учи да се довериш, че изобилието винаги е налично. Остава само да протегнеш ръка и да го приемеш. Виж как ясно прекрачваш прага на вратата и се озоваваш в една градина на изобилието. Навсякъде около теб цъфтят златни цветя, плодовете по дърветата са тежки и изобилни, земята е пълна с дарове, въздухът е сладък, свеж и носи усещане за радост. В центъра на градината се издига огромен рог на изобилието. Виж го! Той е изработен от злато и кристали, сияе в ярки цветове и от него се изливат потоци от скъпоценни камъни, златни монети, плодове, изобилни и красиви дарове. Всичко се разлива около теб като река от богатство и благословия. Ти протягаш ръце и усещаш как изобилието започва да тече към теб. Преминава през дланите ти, в сърцето ти, към живота ти. Потокът е непрекъснат, безкраен, невъзможно е да свърши. Той е дар от Вселената. Със всеки дъх усещаш как в теб се влива усещане за просперитет. Влива се усещане, че всичко, от което имаш нужда, вече е налично.
Твоето сърце се изпълва с доверие и благодарност. Ти знаеш, че си достоен да получаваш и че богатството е твое естествено състояние. В този миг рогът на изобилието започва да свети още по-силно. От него не излизат само материални дарове, а и духовни – любов, радост, креативност, приятелство, подкрепа. Разбираш, че истинското изобилие е многоизмерно. То е хармония между материя и дух. И тогава ясно чуваш своя вътрешен глас, който ти казва: изобилието е винаги с теб. Отвори сърцето си и го приеми. С ясно усещане в този момент усещаш необходимост да изкажеш на ум за себе си: аз съм достоен да получавам. Аз съм благодарен за всички дарове на Вселената. Изобилието тече към мен. Почувствай увереността, че Вселената винаги поддържа твоя рог на изобилието пълен. Всичко, което ти е нужно, ресурси, пари, подкрепа, идеи, идват точно на време и в правилната форма. Когато живееш с доверие, когато живееш с благодарност, потокът на изобилие никога не пресъхва. Сега е момента да поблагодариш на буквата Дзео и на Вселената за потока на изобилието, който прие. Знай, че винаги можеш да се върнеш в тази градина, когато искаш да се свържеш отново с потока на благата. Тази медитация е към своя край. Бавно насочи вниманието към дъха си. Усети тялото си, стъпалата, дланите. Дишай дълбоко, издишай бавно. Усети опората на земята под себе си. Когато имаш готовност, отвори очи. Ти си извор на изобилие, ти си благословен.